Казвам се Боряна Николова. Практикувам йога, дихателни техники от 2010 година към изкуството да живееш. А от 2019 съм инструктор на курса за дихателни техники, а от тази година и йога инструктор. Срещнах за първи път Шри Шри Рави Шанкар през 2011 година в Берлин на курс по случай на курс след тържествата по случай 30 годишнината на изкуството да живееш. Тогава имах възможност да бъда много близо до него по време на този курс и усетих неговата любов, топлина, загриженост за нас. По време на курса се чувствах прекрасно, много щастлива, изпълнена с любов. И от тогава няколко пъти съм имала възможност да го срещам. Вдъхновява ме знанието, което той споделя с нас. Обичам дълбоките медитации в негово присъствие. И сега с огромна радост очаквам отново срещата си с него. Този път в България на 29 юли в киноцентъра Бояна в София.